гледате Европа сутрин, но на финала в неделя ще завършим с нещо изключително позитивно и свежо и с един изключително позитивен наш гост, професор Любомир Стойков, вече е при мен. Здравейте и добре дошли. Здравейте, добре заведено. След поредното признание, получената награда Златен век в края, миналата седмица всъщност, ви беше връчена. Кажете ми първо поздравления. Как се чувствате с такова високо признание, професор? Благодаря. Това наистина е голямо признание. От една страна за дейността ми като журналист, който се занимава с темите от културата, изкуството, модния дизайн. От друга страна за моя близо 40 годишен университетски преподавателски опит и това, което съм се стремял винаги да кажа на моите студенти, да откроя неща, които официалната наука е подминавала, като например ролята на всекидневната култура, на субкултурите. През последните години много активно анализирам и изследвам теорията на знаменитостта, на популярните личности, на квазерите, на фалшивите знаменитости и така нататък. И още нещо, смятам, че това е признание не само за мен, а въобще за хората, които се занимават с моден дизайн, с мода или, казвам по-общо, с визуална култура. Тъй като все пак усилията, които съм полагал, свързани с стила, свързани с красотата, свързани с комуникацията, с общуването между хората, са били забелязани, оценени от държавата, от Министерство на културата и това наистина не може да не ме изпълва с радост и все пак някаква доза гордост. Би трябвало да ви изпълва с огромна гордост. Според мен, вие показахте, че модата има много голяма роля в културата, включително и в България. Така ли е? Осъзнаваме ли го? Модата е част от културата и когато говорим за мода, е добре да си даваме сметка, че тя прониква навсякъде, тя е инфилтрирана навсякъде, даже в начина на водене на сутрешни блокове, на телевизионни предавания, на правене на политика, на бизнес. Модата всъщност това е начинът. Модус означава начин. Сега дали ще бъде за обличане, дали ще бъде за някаква изява, но това е едната страна на въпроса. Винаги съм се стремял да мина отвъд елементарното, много често пъти погрешно хедонистично възприемане на термина мода. Модата е по-скоро визуална култура, модата е култура, която е култура на деня, но тя е и комуникация. И това, което е особено важно и аз мисля, че тук е големия потенциал пред визуалните изкуства, в частност пред модата, това е нейната комуникативна мощ. Модата е платформа за изпращане на послание, модата е начин и то уникален начин за себеидентификация, модата в крайна сметка по един наистина много-много ефективен начин дава възможност на всеки да намери, да самоопредели и да отстои своята индивидуалност. А в този смисъл, всеки път, ако говорим за начин на обличане по-скоро, нужно ли е винаги да сме модерни? Винаги ли ще ни отива това, което е модерно за сезона, например? И вярвате ли в тази максима, че новото е добре забравено старо? Да, това е един принцип, който аз от самото начало на изследването си на модата и на въобще на феномените, свързани с мода, съм отстоявал и днес най-яркото доказателство е стила винтидж, в който тъкмо се преплитат отживели, стари, но запазени и преодолели изпитанията на времето форми или пък материи и най-новото. Питате ме какво означава задължително ли е да бъдем модерни? Всъщност, задължително ли е ние да живеем с духа на времето? Това е, може би, по-глобалният въпрос. От друга страна, ако ми зададете провокиращ въпрос, аз дали бих оценил ниско един човек, който е встрани от модата, в никакъв случай, защото мода означава да бъдеш крайно екстравагантен, много напредничев, но мода означава да бъдеш и консервативен, има и такъв термин не мода, или пък мода, която е извън времето. Това е право на избор. Най-хубавото, и ето намерихме точната дума заедно с вас, най-хубавото нещо в модата е, че дава ти шанс
дава ти шанс да прецениш. А къде си ти, къде искаш да бъдеш? Дава ли свобода модата? Моята първа книга се казва Чаровната диктаторка. Тя е много красива, модата е харизматична, но нейните окови столетия, хилядолетия така са приковавали хората. В наше време не е така. В наше време имаме възможност да наистина да облечем, да носим, да покажем това, което ние преценим. Разбира се, пак в някаква хармония с стандартите, етични, естетически стандарти, културни и социални стандарти. Има ли известни личности на българската или на световната сцена, които винаги ви правят добро, съответно лошо впечатление с начина си на обличане или на поведение? Известни личности въобще или да, конкретно от сферата на модния дизайн? И въобще и конкретно от сферата на модния дизайн. Да, разбира се. Всяка година Академията за мода организира конкурса и той ще бъде съвсем наскоро, може би ще стане дума и за него. БГ модна икона за най-стилни и успешни българи. Там има много имена, за които може да се говори. Но преди години аз написах една книга, тя претърпя две издания, Световни модни икони за най-влиятелните жени. Влиятелни обаче не единствено със своите дрешки, украшения или пък екстравагантни прически, а влиятелни интегрално с своята реформаторска мисия в обществото, със своя траен отпечатък, личности като Коко Шанел, като Джаки Кенеди, като днешните Ана Уинтур или пък Бионсе, или пък Мишел Обама. Много са, не мога всички да изброя, но най-важното е да не се откъсва механично външността от цялостния живот, от това, което прави една личност в полза на хората, на обществото и като цяло на, в случай говорим за култура и изкуство, на този прогрес, който се осъществява в тази сфера. Вече започнахте, така загатнахте БГ модна икона, нещо мое много любимо. За 11-ти път връчвате наградите. Точно в началото така, на декември. Да. Дайте ни малко повече подробности за церемонията. Ами, подробностите на първо място, вие и вашите зрители можете да гласувате, тъй като в момента точно се провежда онлайн гласуването на номинираните жени и мъже за БГ модна икона тази година. Сред тях са Александра Петканова, Александра Сърчаджиева, Десислава Стоянова, Диана Димитрова, Ивет Лалова, Мария Илиева, Мира Добрева, Михайла Филева, Райна Кабаиванска, която за първи път е номинирана, аз мисля, че отдавна трябваше да получи това признание, защото в световен план го е получила, и Славена Вътова от жените, от мъжете, казвам ги все по азбучен ред, това са Александър Кадиев, Башар Рахал, Ваня Джеферович, Васил Петров, Влади Ампов Графа, Григор Димитров, Димитър Бербатов, Ивайло Захариев, Иво Аръков и Николай Дойнов. Много са известните българи, които вече имат модна икона. Разбира се, не бива да подминаваме както артистичния свят, така и спортния. Лили Иванова е носител на тази награда. Чухме някои колеги журналисти също сред имена. От колегите журналисти веднага се сещам за Валя Войкова, Кристина Патрашкова, Гала е двукратен носител на БГ модна икона. Също така много интересни, много влиятелни мъже, като Димитър Бербатов, като Григор Димитров. Кога ще се проведе церемонията? Тя ще се проведе на 11 декември. В тази церемония ще участват много наши дизайнери, тъй като има специален ревю спектакъл и за първи път те ще покажат своите колекции. Това са Христо Чучев, Ради Лазарова, Палома Фешен, Бандерол, Брилентин, Диляна Матеева, Тери Георгиева, Аксел Харди, Йоанна Дочева, и нещо, което винаги държа да направя, да дам шанс на моите студенти по мода от Националната художествена академия. Този път 11 студенти от 11 студенти от страни като примерно Китай, Индия, Израел, Сърбия, Македония, наши студенти по мода в художествена академия ще покажат своите творби. Традиционно
са поканили и носители на Златната игла да ни зарадват с предколедните си послания, като София Борисова, Жана Жекова, Евгения Живкова, Николай Божилов. Виждате, много са, да. И не искам да прерасне така наше радост. Свършени времето, за съжаление, професоре. Даже вече малко влизаме в новините, но много ви благодаря за това. Ще ви поканим отново, за да ни разкажете пък за церемонията, когато вече сме наясни с победителите за тази година. Обещавам ви. Добре. Ви обещавате ли, че ще дойдете? Много ви благодаря. Добре съм тук. Мерси много. Професор Любомир Стойков и един свеж финал на днешния сутрешен блок. Утре Димитър Филипов ви очаква точно в 6:30 тук. Останете с програмата на телевизия Европа и новините. Хубав неделен ден!